Писи, писи, Макси. Да, мама, да, мама. Кажи, мама. Писи, Макси, Макси. Я пак ми се усмихни, мамо. Чанчи. А така, браво на момчето. Браво на момчето. А така. Кажи нещо, мамо. Кой хълца? Кажи нещо, мамо. Хът, хът. Какво стана, мамо? Така, Свивча, кажи нещо, мамо. Кажи нещо, бе. Кажи, бе, мамо, нещо. Кажи, мамо. Така. Хайде пак. Хайде пак, мамо. Кажи нещо пак, мамо. Кажи, мамо. Хайде, мамо, писи. Макси, кажи, мамо, нещо. Кажи, бе, мамо. Кажи, мамо, нещо. Писи. Писи. Кажи, мамо, нещо. Хайде, пиписи. На бяло момче. Кажи, мамо, нещо. Писи. Хайде пак, мамо. Така. Хайде пак. Така. Приказвай ми, мамо. Приказвай, мамо. Хайде, мамо. Хайде, бе, мамо. Кажи нещо, мамо. Чачи. Кажи, бе, мамо, нещо. Кой хълца, бе? Кой хълца, бе? Тук? Да, ма. Кажи, мамо, нещо. Така. Така.